Има дълбока вдлъбнатина. Няма друг начин. Продължавай натам. Добре ли си? Всичко е наред, хлапе. Лесно няма. Добре? Едно? Внимавай. Две, три. Добре ли си? Леле. Боже мой. Не съм бил по-добре. Супер съм. Мамка му. Внимавай. Добре ли си? Нали си добре? Не. Правила си много по-страшни неща от това. Помниш ли AJ Hackett, Змийската дига, тъпото състезание по пеене и ти се ожени за този мухлю? Дай. Окей. Едно. Две. Три. Това е моето момиче. Ей, вие, гадост. Вземете си стая. Ето я, Иден Хънт. Внимавай, на завоя има разхлабена скала. Тревожете се за вашите въжета. Аз съм си добре. Ще пробвам да ви настигна. Много се бавиш там, Готин. Хънтър, фукаш се! Хайде, хайде, хайде! Не успявам! Боже мой! Беки, Беки, трябва ми още малко дължина. Може ли да махнеш клипа? Ти добре ли си? Да, аз съм окей. Откачи клипа, за да се залюлея към скалата. Добре. Готов ли си? Можеш ли? Само да. Ей сега, ще успея. Чакай, Дан. Почти стигнах. Трябва ми още малко замах. Добре. Не! Не! Дан! Кулата. Петдесет и една седмици по-късно. Ние сме Беки и Дан. Оставете съобщение. Здравей, Беки, аз съм. Опитах се да те утеша по всеки възможен начин, но не мога да ти помогна, ако не вдигнеш телефона. Скъпа, притеснявам се за теб, така че когато спреш да ме мразиш, аз съм тук. Какво става? Да, това е гласова поща. Свърза се с Дан. Остави съобщение и ще ти се обадя. Когато мога, говори след сигнала. Липсваш ми. Татко,
Какво правиш? Следиш ли ме? Не знам какво друго да направя, защото не си вдигаш телефона. Разбирай от намек. Започва да става нелепо. Нелепо ли? Каза, че не трябвало да страдам толкова за него, защото бил гадняр. Не, казах, че не му подхожда този пиедестал, на който си го издигнала, защото не беше мъченика, който го изкарваш. Ето как утешаваш дъщеря си. Само искам да продължи живота си. Не искам да продължавам. Той ми липсва. Липсва ми как ме гледаше. Липсва ми начина, по който ме караше. Скъпа. Престани. С какво да престана? Какво правиш? Бягам от теб. Няма да шофираш, спри. Разкарай се. Нямаш право да ми говориш така. С майка ти не сме те възпитали по този начин. Като се държиш гадно и да отблъскваш хората, които те обичат, няма да си помогнеш. Случи ти се голямо нещастие. Но трябва да заживееш живота си отново. Светът е голям и има нужда от теб. Освен това, аз имам нужда от теб. Нека да те закарам до вкъщи. Предпочитам да вървя. Ще те питам нещо. Ако ролите бяха разменени, ако ти беше паднала тогава, смяташ ли, че Дан щеше да стои тук сам? Да се дави в мъка и алкохол? Нямаше. И ти много добре го знаеш. Беки, искам и трябва поне да се опиташ. Знаеш ли от какво имам нужда, татко? Имам нужда да ме оставиш на мира. Под дяволите. Номерът, на който се обаждате, е прекъснат. Не. Не. Здравей. Здравей. Изглеждаш... ужасно. Да, супер зле изглеждаш. Ела тук. И така, защо се върна? Решила си най-после да си починеш? Ще си почина, когато умра. Планирам нещо и ми трябва партньор. Престъплението. Виж сега. Баща ти ми се обади преди няколко седмици. Не знаеше към кого да се обърне. Каза ми, че не си добре. Няма право да ми се меси. Тревожи се за теб. Мина близо година. Не иска да си сама. Виж, единственото нещо, което ме подлудява повече от пръха на Дан, който държиш в шкафа, е най-добрата ми приятелка да стои тук с него. Искам да ти предложа нещо. Няма да ти хареса, но не бързай да отказваш. Виж. Телевизионната кула B67. Само на 6 часа път с кола. Смятам да я катеря този уикенд и искам да дойдеш с мен. Истинско приключение. Като едно време. И навърха можеш да разпръснеш пръха на Дан. Не съм се катерила откакто... Знам. Но ако не се изправиш срещу страха си, винаги ще се страхуваш. Какво казваше Дан? Не умирай, ако искаш да живееш и продължавай да живееш, дори да умираш. Мамка му, май не трябваше да говоря това. Не, Хънтър, аз просто не мога. Просто не мога да го направя, съжалявам. Ще се оправиш. Не мога. Хей, всичко е наред. Всичко е наред.
Добро утро, принцесо. Какво има? Ако те е страх от смъртта, не се страхувай да живееш. Така казваше Дан. Хайде да го направим. Да се качим на тъпата ти кула. Боже мой, Беки, толкова се радвам. Всъщност, никога не съм го гледала. Леле, на какво съм се направила? Да, ти си върхът. Тази Беки ни трябва за това пътуване. Мамка му! Виж, виж си греещото лице. Кой е този на снимката до теб? Не знам, стара е. Кой е? Никой, върни ми го. Хънтър има гадже. Нищо подобно. Просто едно момче. Някой, който знае как да те накара да засвириш. Какво става, хора? Аз съм Danger D и пак съм в щатите. Хаштаг супер гадняр. В моя защита пред камерата може да се държа като пълна идиотка. Но пък си струва. В тези глупости скарвам пари. Достатъчно, за да мога да пътувам. Познаваш ме, трябва да оправя опасни неща, за да си раздвижвам кръвта, нали? Просто казвам, че ако ще си ютубър, защо да не бъдеш каквато си? Ти си страхотна, естествена примамка. Не. Това, което правим сега, е истинската примамка. Извинете. Има ли къде да заредя телефона си? Електричеството не е безплатно, госпожо. Знаете ли къде е телевизионната кула B67? Не можем да я намерим на картата. Не ви трябва карта. Виждате ли онази светлина там горе? Това е вашата кула. Това е безумно високо. Каква е тази светлина, нали каза, че не е действаща? За да я виждат самолетите. Някога е била най-високата структура в щатите. Сега е само стара реликва. Другата зима ще я събарят. Беки? Беки? Какво? Дай ми зарядното за телефона си. Какво ще правиш? Много готин лайфхак. И сега ще добра зъбците до елементите в фасонгата. Не го очакваше от тъпа ютубърка. Ей, скъпа. Добре ли спа? Обичам те. Няма ли да отговориш? Аз казвам 1, 4, 3. Обичам те. Хей, хайде, Бекс, слънцето изгря. Какво става, Ел Капитан? Не знам, но нещо става, секс-бомбо. Цици за кликове. Наживо ли стримваш? Не, снимам сега, публикувам после. Добре, не искам да ме показваш. Здравейте, хора! Опасност, Ди! Искам да ви представя един много специален човек. Поздравете, Беки Си! Здрасти! Днес ще направим нещо наистина щуро. Телевизионната кула B67. Висока над 600 метра. Смятаме да се покатерим до самия връх. Но не се тревожи, Беки Си. Ти си в безопасност. Внимавай!
Мамка му! Остават ни само 8 живота. Преминаването забранено. Мамка му. От тук май сме пеша. Колко далече е? Не знам. Около миля. Може да си две. Под дяволите, горещо е. Ще се охладиш, като получим малко ефирно време. Имаме ли достатъчно вода? Вода имаме, колани имаме, супер готин дрон, селфи стик, всичко необходимо. А храна? Не ни трябва. Ще се приберем преди обяд. Мамка му. Виж колко са големи. Още е живо. Махайте се! Махай се! Махни се! Махни се! Горкичкото. Гадняри. Това е естествен подбор. Ще направиш същото, ако те подгони глада. Престърга ми стомаха. Хънтър! Какво? Смешно е! Мамка му, 300 лайка. Леле! 350. Колко от последователите ти са серийни убийци? Мамка му. Отблизо изглежда по-висока, нали? Истинска лудост. Истински ужас. Здравейте! Danger D, намираме се в подножието на най-високата вледеняваща кръвта масивна конструкция в щатите. Започваме нашето изтощително изкачване по 550 метровата стълба във вътрешността на желязната клетка. След клетката имаме 200 фута кръгла мачта с външна стълба. Ще бъдем изложени на стихиите. Освен това, имаме височината, бездната. Перваза, покрива на света. Ето го и него. Хантер. Съжалявам, но аз няма да мога. Скъпа моя, разбира се, че можеш. Не, няма да мога. Като парализирана съм, треперя. Чакай. Дишай дълбоко. След смъртта на Дан се страхувах и от сянката си. Но продължих. И преодолях страха. Контролирах нещата. Не позволявай страха да те победи. Изправи се срещу него и го изритай в топките. Ако се справиш с него, можеш да се справиш с всичко. Аз ще съм до теб през цялото време. По-силна си, отколкото си мислиш. Стегни си свинктера и давай да действаме. Леле, този позор трябваше да го постнеш в Инстаграм. Хайде. Еха, страхотно е. Мамка му. Виж я. Леле, Хантър, в какво ме забърка? Голяма кретенка си. Не се бой. Имаме 50 фута въже между нас. Вързани сме и всичко е точно. Добре. Викни ми, когато искаш почивка.
Видя ли? Лесно е. Да. Много добре се движиш, давай. Добре ли си? Не. Всичко е наред. Катерина, горе. Хантер? Да? Да спрем за малко. Пие ми се вода. Разбира се. Тези неща означават, че сме на половината път догоре. Идеално място. Искаш ли да ти кажа нещо странно? Какво? Половината път значи, че сме скачили 300 метра. Това е височината на Айфеловата кула. Не ми ги казвай тези неща. Леле, виждам отела и закусвалнята. Прилича на кукленски град. Невероятно е. Да приключваме с това. Да. Хайде, да наваксаме. Браво! Справяш се чудесно! Давай! Давай, Беки! Добре. Това е краят на вътрешната стълба. Стъпало по стъпало. Справи се чудесно. Следващите 60 метра са външна стълба. Няма да те лъжа. Като излезем от клетката на открито, ще стане малко шантаво. Не изпадай в паника. По дяволите, Хантер! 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 Беки, трябва да дойдеш тук. Страхотно е. Добре. Хантер! Тук съм. Само още 200 фута. Това е всичко. Не мога. Разбира се, че можеш. Гледай нагоре. И само нагоре! Справяш се чудесно! Супер си! Добре. Добре.
Да, изяде го. Добре ли си? Не забравяй да гледаш само нагоре. Какво правим? Не му мисли много. Спокойно. Как да съм спокойна? Не знам, мисли за нещо друго. Повтаряй си някоя глупава песничка. Добре, добре, добре. Ринги, ринги, рае. Всеки си играе. Да падне си мечтае. Не бих избрала тази. Еха. Добре. Беки, май ще се окаже малко по-трудно. Под дяволите, Хантър, хайде да се връщаме. Беки, ако те пусна да се върнеш, страхът ще победи. Няма да го допусна. Всичко е наред, Бекс. Давай, държа те. Благодаря. Добре, да надуваме платната към върха. Браво на теб. Ако знаеш как те мразя в момента. Хей, тази стълба ме се клати. Престани, кретенка такава. Извинявай. Какво беше това? Давай! Почти стигнахме. Добре. Еха. Беки, няма да повярваш. Трябва да дойдеш тук горе. Идвам. Добре. Добре. Хантър! Хей, довери ми се. Оле-ле, Боже мой! Боже! Успяхме, Бекс. Знаех си, че можеш.
Пускаме го! Говоря на целия свят! Еха, искаш ли да пробваш? Хантер, престани! Гледай да направиш добър кадър. Да има смисъл от тъпия сутиен. Не! Не, Хантер! Завърти го! Давай! Завърти го! Безумно! Чиста лудост! Как беше? Това е лудост! Чиста лудост! Да си върнем дрончето обратно. По дяволите, супер е! Следва най-готиното, Бекс. Твой ред е. Какво? Не. Искаш ли да изриташ страха в топките или не? Не. Не, Хантер. Старата Беки щеше да го направи. Само казвам. Стига! Хайде, ще ти държа ръката. Добре. Да. Добре. Мамка му. Давай, хайде. Можеш го. Можеш да го направиш. Добре. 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 Държа те. Добре. Добре. Довери ми се. Леле. Държа те, Бекс. Боже мой. Внимателно на перваза. Спокойно. Държате. Държате. Добре. Отвори си очите. Гледай нагоре. Боже, ти успя! Не аз. Ти успя, идиотка такава. Да. Виж, колко са хубави. Боже! Следващия път, когато се страхуваш от нещо, погледни тези снимки и знай, че няма от какво да се страхуваш. Благодаря ти. Да. Гордея се с теб. Дан също би се гордял. Да. Добре. Добре, време е. Ти и аз бяхме едно, Дан. И винаги, когато имах нужда от смях, ти ми казваше някоя от глупавите си шеги. И винаги, когато имах нужда от рамо, на което да плача, беше твоето. А сега те няма и аз съм. Вече не се чувствам цяла. Липсваш ми много. Много. Обичам те. С Богом, Дан.
Ей! Съжалявам. Не очаквах, че толкова ще се разстроя. Да. Бях надалеч за дълго време. Не бях го усетила досега. Хайде, да се връщаме на земята. Става ли? Не знам за теб, но на мен много ми се пишка още от Айфеловата кула. Добре ли си? Да. Да се връщаме. Прибираме се. Колани? Сброи. Мисли за студените бири, които ни чакат долу. Престани. Държате. Добре, бавно. Първо ще седна. Така. Добре. Боже мой! Боже мой! Мамка му! Не ме пускай! Държате! Хантер! Боже, моля те, не ме пускай! Не ме изпускай! Държате! Боже мой! Почти умрях! Боже мой! Това наистина ли се случи? Боже мили! Ще ми се да го бяхме заснели. О, ти си тук. Да се връщаме на земята, преди да съм се подмокрила. Да. Добре, вече сме две. Да. О, не. Стълбата. Стълбата падна. Хантер, как ще слезем? Моля те, кажи ми, че има начин да слезем. Тук надолу няма нищо, за което да се закрепя. Няма. О, не. Трябва да има нещо. Не. Мамка му, нямам покритие. Аз също нямам. Трябва да има. Просто тук горе е някакво петно. Прекалено високо сме, няма сигнал. Ще се справим. Паниката няма да ни помогне. Дишай дълбоко. Заседнали сме на платформа, колкото пица по средата на нищото. Беки, паниката няма да помогне. Няма да ни помогне. Сигурна съм, че можем да получим... Чакай, Хантер, Хантер. Виж това. Боже мой. Бинокъл? Невероятно. Добре. Имаме сигнал на ракета. Супер. Добре. Това е супер. Да.
Мамка му, чантата ни е там долу. Там ни е водата. Ще умрем от жажда. Не, не. Нямаме вода. Така се умира, като си заклещен някъде. Шумът, който вдигна стълбата, когато се разби, беше много силен. Не може да не са го чули. Сигурна съм, че много хора са се обадили на 911. Наистина ли мислиш така? Да. Кавалерията идва. Просто трябва да изчакаме. Добре, добре. Оле-ле. Какво? Кръкът ти. Боже мой. Леле, гадост. Не съм го усетила. О, леле. Дай да го притисна. Много ме боли. Знам, съжалявам. Добре. Можеше да ме предупредиш да броиш до три? Едно, две, три, извинявай. Знам. О, леле. Добре ли си? Да, не знам. Добре съм. Ужасно ми се пишка. Просто пишкай. Не, не мога да стискам повече. Неудобно ми е. Не можа ли по-далеч? Внимавай с перваза. Опитвам се, не ме гледай. О, Боже, какво облегчение. Благодарна съм, че не ти се яка. Трябва да се настаним удобно, защото ще ни се наложи да почакаме. Добре. Наистина ли мислиш, че някой ще дойде? 1,000,000%. Хей! Дейнджер Ди, какво става? Ще ти кажа какво става, Беки си. Заседнали сме на върха на 600 метрова кула и не можем да слезем. И заснех едни от най-добрите кадри в живота си, но няма как да ги кача. Това ли те тревожи в момента? Има ирония, да. Не се притеснявай, ако паднеш, пак ще станеш известна. Като момичето, което умря за едно селфи, това вече е ирония. Искам да ме помнят заради живота ми, не заради смъртта ми. Благодаря. Хаштаг животът над смъртта. Хаштаг Беки е мръсница. Хаштаг? Хантър казва, че поства видеа в Ютуб за пари, но мисля, че купне да я лайкват. Не е така. Тогава какво е? Хайде, покажи ни коя си. Покажи ни Шайло Хантър. Кажи ни защо правиш видеа. Добре, първо, ти си гадна. Да. Второ. Това ще прозвучи глупаво. Правя го заради Дан. Това, което се случи, ме накара да осъзная, че животът е мимолетен. Искам да изпращам това послание. Животът е много кратък, затова трябва да използваме всеки момент и да правим нещата, които ни карат да се чувстваме живи. Това беше невероятно. Казах ти, че трябва да бъдеш себе си. Това беше наистина страхотно. Да убие ли Дейнджер Ди? Ще ти помогна да погребем тялото.
Мамка му. Там има стар кемпер. Дай да видя. Веднага след портата, малко по-натам. Да. Изглежда изоставен. Минаха 5 часа, ако някой се е обадил на 911, до сега щяха да дойдат. Боже мой! Мамка му! Чакай, Беки! Тук няма покритие, но долу имаше. Получих толкова много харесвания. Мамка му! Значи, не знаем в кой момент свършва покритието. Може да няма само тук горе заради излъчванията на антената. Има смисъл в това, което казваш. Имаме 15 метра въже. Можем да се опитаме да търсим покритие. Да. Трябва ми нещо, с което да го вържа. Ластика ми! Супер! Можеш ли да изпратиш съобщение за помощ? Не, но имам 60 000 последователи. Добре. Помогнете ни. Заседнахме на кулата B67. Обадете се на 911. Готово е за постване. Ще го чуем, когато се изпрати. Хайде, хайде. Така. Така. Ще се опитам да сляза още надолу. Само внимавай. Разбрах. Добре. Хайде. Това е краят. Не чувам нищо. Аз също. Не мисля, че е поствано. Ще опитам още по-ниско. Какво ще... Имам идея. Внимавай, Хантър. Стабилно е. Добре ли си? Да, добре съм. Добре съм. Боже мой! Внимавай, Боже мой! Хантър, добре ли си? Да. Боже мой! Внимавай, мамка му! Нищо не чувам. Добре, връщай се. Гадост! Държа те. Публикувано ли е? Не. Сега какво ще правим? Не знам. Чакай. Знаем със сигурност, че долу има сигнал. Да. Ами ако пуснем телефона? Ами ако телефонът се разбие на парчета? Не, и ако го опаковаме, както в предизвикателството с яйцата. Да, добре. Трябва ни нещо, в което да го сложим. Да. Това? Заварено е. Обувката ми е прекалено отворена, а твоята? Да, идеално. Така, готово. Трябва да я оплътним. Ще си дадеш ли чорапа? Да. Добре. Така. Трябва ни нещо по-плътно. Хантър, сутиенът ще свърши работа. Определено ще свърши. Да. Опитвам се да го сваля. Благодаря ти, сутиенче. Така. Дано да е достатъчно, натъпчи го добре. Готово е. Пускам го. Стана ли? Не знам, не мога да кажа.
Виждаш ли нещо? Не, нищо. Не се тревожи. Ще дойдат. Мамка му, там има един тип. Какво? Господи, да. И куче. Хей! Хей, помощ! Тук горе! Изпратих ти, чека човече. Хей! Хей, ти! Аркър! Идвай, момче! Не, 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 не! Мамка му! Хей! Да тръгваме! По дяволите, тръгват си! Аркър! Взе обувката! Хей! Тук горе! Погледни нагоре! Нагоре! Не, не! Обърни се! Обърни се! Къде отиваш? Под дяволите! Мамка му, мамка му! Помощ! Чакай, чакай! Не, не изстрелвай ракетата! Това може да е единственият ни шанс! Той не гледа! Чакай! Има човек до кемпера! Вади скара! Ще изстреляме сигналната ракета, когато слънцето залезе. След около един час имаме само един изстрел. Под дяволите! Какво? Правят барбекю. О, не! Имат студена бира. Престани! Тези определено са двойка. Мръсен уикенд. Умирам от завист. Хей! Хей, хей! Приключват! Сега или никога. Изстреля ракетата. Тъмно ли е? Добре. Мамка му. По дяволите. Защо не стреля? Натисна го. Може би има предпазител. Гадост. Влизат. Сега трябва да изстреляш ракетата. Опитвам се. Насили го. Добре, готово, готово. Хей, Ранди! Ела да видиш това. Дай ми телефона си. Да. Хей, пичове! Тук горе! Мамка му, явиш? Тук горе! Чакай, чакай, гледат ни! Какво? Виждат ни! Боже мой! По дяволите! Боже! Дай да видя! Боже мой! Идват! Намериха колата! Намериха колата! Намериха я! Носят лост. Сигурно ще разбият портата. Okay. Супер! Супер! Чакай, какво правят? Какво става? Спряха. Какво? Говорят си до портата. Не! Не, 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 не! Какво, по дяволите? Крадат шибаната ми кола! Какво? Не, кучи синове! Не! Скъпаняци, не! Трябва да видя! Боже мой! Не! Задници такива!
Боже мой. Добре. Ново правило. Ако някой ще пада от кулата, взема мобилния с него и вика помощ. Може да публикува и видеото. Шегувам се. До някъде. Кракът ми бих изпила 100 аспирина. Да. Не изглежда добре. Има нужда от промивка. Съжалявам. Няма да махаме превръзката. Какво има? Да, не можеше да каже обичам те. 1, 4, 3. 1, 4, 3. Беки, аз... Колко време продължи? 4 месеца. Беше огромна грешка. Съжалявам. Толкова много съжалявам. За това, че си спала със съпруга ми или за това, че разбрах? Че обичах същия мъж. Кой направи първата стъпка? И двамата бяхме пияни. Кой? Той. Но беше огромна грешка, Бекс. Не. Грешка е целувка, забежка за една нощ. Но ти каза, че си го обичала. Изгубих контрол. Толкова много се стараех да не се влюбя в него. Той ме изслушваше. Беше различен от всички глупаци, с които съм била и никога... Никога не бях се чувствала по този начин. Когато ме покани да ти бъда шаферка, всичко ме удари като тон тухли. Бях толкова объркана. Обичах го. Но теб обичам повече, за това сложих край. Беше ми много трудно да ви гледам заедно. След смъртта на Дан, просто нямах сили да бъда до теб и да ти давам кураж. За това избягах. Сега ме мразиш и не те виня. Заседнали сме тук на тази шибана кула в средата на нищото. И вината е изцяло моя. Толкова много съжалявам. Thank you.
Какво е това? Настрои го, когато пуснахме телефона вчера. Минаха 24 часа. Време е да приемеш, че или на 60-те хиляди последователи на импока, или телефонът се е разбил на парчета. Добре. Е, имаме още един шанс. Твоят телефон. Да, този път без уплътнение. Още по-малък шанс. И ако това не успее, нямаме никаква надежда. След колко време ще умрем от жажда? Умирам от яд, че водата ни е долу в чантата. Да, и дрона. Можехме да го пратим за помощ до мотела с най-обикновена бележка. Може би ще успея да стигна. Каза, че е гладко, няма опорни точки. Да, но като провесих телефона си вчера, ми се стори, че въжето стигаше до там. Сериозно ли? Да. Наистина мисля, че мога да я взема. Хантер, не мисля, че е добра идея. Не мисля, че имаме избор. С всеки час ставаме все по-слаби. Освен това, може да извадиш късмет и да падна. Хантер! Внимавай! Съжалявам, Бекс. Обичам те. Добре. Хантер, добре ли си? Да, да. Всичко е наред. Така. Хантер, внимавай! Мамка му! Не мога да я достигна! Върни се! Ще го прикрепим по-ниско! Хайде! Мамка му! Мога да се спусна по-ниско! Какво? Какво по дяволите правиш, Хантер? Хантер! Мамка му! Мисля, че мога да се залюлея до нея. Хантер, не! Хантер! Върни се горе! Хантер, не! Хантер! Добре ли си? Да. Има ли път надолу? Не. Стълбата се е скъсала до края. Вода. Боже мой! Чакай, Хантер! Как ще се върнеш на въжето? Мамка му! Можеш ли да го достигнеш? Хъмпти Дъмпти седна на стената. Боже мой! Хъмпти Дъмпти падна от стената.
идея. Ще се опитам да го закача с това и ще помогнеш да се издърпам нагоре. Става ли? Приспособление в стил МакГайвър. Защо не? Моля те! Моля те, ела! Ти успя! Добре, ще скоча на това. Ще ми трябва твоята помощ да ме издърпаш нагоре. Приготви се, Бекс! Добре! Така, добре. Давай, давай, можеш! Хантър, добре ли си? Добре ли си? Добре съм. Да, да го направим бързо, Беки. Работим заедно. Добре. Аз е Катерия, ти дърпаш. Ясно? Добре. Сега. На стълбата. Още малко, Бекс. Така. Чантата. Боже мой! Добре ли си? Нараних си ръцете. Много лошо. Няма да мога да се катеря. Ще трябва да ме издърпаш нагоре. Става ли? Добре! Добре! Дърпам те! Мамка му! Добре ли си? Да. Мислех, че си умряла. Няма да ходя никъде, Бекс. Изплаши ме. Трябва да я разпределим. Добре, права си. Има ли храна? Само балсама ти за устни. Не мисля, че можеш да го ядеш. Стъмва се. Сега или никога ще е с дрона. Трябва да напишем бележка. Касовата бележка от закусвалнята. Имаш ли химикалка? Очната линия. Не се ли радваш, че си нося грим? Помогнете. Ние сме на върха на кулата B67. Обадете се на 911. Идеално.
Добре, виж там. Това е пътя, където за малко да ни размажат, води до мотела. Да го пуснем, докато все още има светлина. Така. Дръж го направо и следвай линията на пътя. Добре, почти стигна до портата. Боже мой, не. Какво? Батерията се е изтощила. Върни го. Или е отишъл твърде далеч. Дали ще успее? Няма шанс. Сигурна ли си? Не стигна дори до портата. Мамка му, пада. Дай му връщане. Връща се. Нагоре. Нагоре. Единственият му шанс е да се върне. Дигни го по-високо, по-високо, по-високо. Дигни го по-високо. Опитвам се. Ще го хванем, когато стигне до нас. Добре. Добре, получава се. Давай! Браво! Браво на теб! Имаме зарядно, но нямаме енергия. Да го изключим. И като си почине, ще има повече сили. Няма да са достатъчно, Хантър. Какво ще правим? Няма да се паникьосваме. Ще бъдем спокойни и ще измислим нещо. Добре, трябва да има начин. Ще умрем ли? Не. Не, ще се измъкнем. Хантър! Хантър! Къде си? Хантър! Хантър, къде си? Хантър! Хантър! Беки, всичко е наред. Сънуваш кошмар. Ти си в безопасност на 600 метра, височина в средата на нищото. Имам идея. Как да заредим дрона? Твоят лайфхак. Беки, ти си гений. Мисля, че вече е достатъчно светло. Да го направим.
Добре, това е стандартна крушка, но ще е горещо. 10 метра са, но ще ти се сторят като 1000. Кръкът ти добре ли е? Да. Мирише, но вече не боли. Добре. Така. Можеш да го направиш? Да. Да! Да! Продължавай, Беки! Давай, Беки! Не мога! Всичко е наред, всичко е наред! Не мога! Можеш да го направиш, Беки! Можеш! Правиш го! Точно като танц на пилон! Черри пай! Успя, мой черри пай! Браво на теб! Успях! Супер! Успя, мой черри пай! Добре! Добре! Не забравяй, че е горещо! Добре! Внимавай! Мисли за закусвалнята. Трябва да допреш зъбците на зарядното до елементите на фасунгата. Май не са достатъчно дълги. Зъбците не стигат. Трябва ти нещо метално, което да пренесе тока. Винт. Или нещо подобно да уплътни. Няма нищо. Боже. Дяволите, ти си герой! Добре, зареди го до край. Не знам, има 4 светлини. Добре, трябва да го заредим до край. Ще успееш ли? Да! Ще се справя! Добре ли си? Да. Дръж се, Беки. Наполовината е. Всичко е наред, Беки. Справяш се. 3 светлини!
Още съвсем малко! Махни се! Успя! Толкова се гордея с теб. Защо не хвана чантата? Мила, добре ли си? Трябва да пратим дрона, когато в мотела има най-голямо движение. Освобождаването на стаите в 10 часа. След няколко часа. Той беше прав за Дан. Опитваше се да ми помогне. Бях толкова ужасна с него. Ако можех да пиша на някого, щеше да е на него. Само за да му кажа, че съжалявам. Обичам го. Отнесох се. Остани с мен. Занимавай ума си с нещо. Кажи ми нещо. Нещо, което с баща ти сте правили заедно. Гледахме Кетч. WWE. Да. Бях забравила, че си падате по това. Да. Това си беше нашето нещо. Той казваше... Аз мога да стана световен шампион с моя борбен дух. Чувствах го много близък, когато гледахме Кетч. Кажи ми имената на ваши любими кетчисти. Стоун Колд, Стив Остин, Скалата, как се казваше както с Джак, с маската? Мейнкайнд. Мейнкайнд. Нали каза, че не гледаш Кетч? Не съм казала. Продължавай, трябва да останеш будна. Батиста. Така, време е. Хайде. Дръж го направо и следвай линията на пътя. Хайде, куче син! Преминава точката, от която няма връщане. Как е батерията, да го връщам ли? Не, продължавай. Давай, давай, следвай линията на пътя. Мамка му. Ще успеем. О, Боже. Не. Не. Оставете камиона, вземете дрона. Вземете го. Не, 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 не! Върни се! Не! Не, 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 не! Не, върни се! Върни се! Не! Малка му!
Това буря ли е? Красиво е от тук горе. Не мога. Не мога да преживея още една нощ. Беки, не говори така. Просто искам да спя. Не може да спиш. Лешоядите ще надушат кръка ти. Чакат да се предадеш, за да нападнат. Естествен подбор. Имаш нужда от енергия. Трябва да хапнем нещо. Какво? На 600 метра височина в средата на пустинята, тук горе няма храна. Винаги има нещо. Безнадежно е. Да изпратим още едно съобщение. Този път ще уплътним телефона по-добре. С какво? Дай ми обувката си. Не мога. Защо? Не е тук горе, нали? Какво? Долу е. На крака ти. Да. Но аз съм там долу. Помниш ли? Аз паднах. Не можеш да вземеш обувката, защото не се спрях на чантата. Аз паднах. Наистина ли си помисли, че можеш да ме издърпаш с твоята пилешка сила? Ти издърпа чантата нагоре. Прекалено те беше страх. Да осъзнаеш, че си напълно сама. Здравей, татко. Искам да знаеш, че аз отново водя моята битка. Моля, оставете съобщение. Искам да живея. Искам да си дойда у дома. Но няма да успея. Ти беше прав за всичко. И аз съжалявам, татко. Когато видиш това, вече няма да ме има. Обичам те.
Имаш нужда от енергия. Трябва да хапнеш нещо. Естествен подбор. Мога да оплътня телефона по-добре този път. Дай ми обувката си. Хантер. Обичам те. Съжалявам. Толкова съжалявам, но наистина трябва да го направя. Господи, съжалявам. Тук не е позволено. Беки! Беки! Не. Не. Татко! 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 Татко!
Помислих, че си ти. Татко, обичам те. Толкова съжалявам. Всичко е наред. Само искам да си добре. Аз съм добре. Нали знаеш, ще се оправя. Наистина. Да се прибираме. Животът е мимолетен. Животът е кратък. Твърде кратък. Затова трябва да използваш всеки момент, за да правиш нещата, които те карат да се чувстваш жив. И това съобщение трябва да бъде разпространено надлъж и нашир. Филма озвучиха артистите Симона Стоянова, Таня Етимова, Мина Костова, Радослав Рачев, Иван Танев. Преводач Ивайла Радулова. Тон режисьор Емил Енев. Режисьор на дублажа Мария Ангелова. Студио Медиа Линк. Your friendship, I'll tell you again. I'm cutting my ties, I'm cutting my losses. Where's your mind if you lost it? 'Cause I made peace, but if you want war, a lover, you told me I would never find another. If I went on without you, I would suffer. Struggle to survive, but I have nothing. You should know that you played yourself. I'm cutting you off, you've taken your last hit. There was a line and you crossed it. 'Cause I made peace, but if you want war, oh, lover, you told me I would never find another. If I went on without you, I would suffer. You said more love.